Екипът на Max Progress се умя да създаде функционален уебсайт, който предоставя приятно преживяване на всички клиенти. Здравейте! Ние от PS Property изразяваме искрено възхищение от услугите, които екипа на Max Progress представя в областта на софтуера за недвижими имоти и сайтове. Работата с Max Progress е истинско удоволствие, а екипът винаги готов и отзивчив да помогне и съдейства на всичките ти въпроси. Софтуерът им на управление е иновативен и изключително ефективен, благодарение на който нашата работа стана по-лесна и продуктивна. Навигацията е лесна и логична, което прави търсенето бързо и удобно. И в заключение искам само да добавя, че услугите на Max Progress не само отговарят на вашите високи стандарти, но и надминават очакванията ви.